Ако Европа не осъзнае, че всяка една богата територия, а Европейския съюз е най-богатата територия на Земята в момента, няма войската да защити своето богатство и няма главнокомандващия, който да командва тази войска, тя ще свърши като всяка една друга богата територия в историята на човечеството, а именно ограбена от хуните и разпаднала се като държава и като империя. Точно за това в българския национален интерес е Европа да е силна, да може да се защити, за да не я ръфат от изток, от запад или от юг. А сега вече виждаме, че през Северния ледовит океан и от север. Ние ясно заявихме, че сме за силна европейска армия, за директно избран европейски президент, защото това е начин на Европа да стане силна, България да бъде защитена и да запазим богатството, което Европа и България имат, и да го умножим.